селото поначало било турско село. Най-напред, непосредствено ще падне на България под турско робство. Тук предимно спахи, войници са се заселили, преди са харесали много местността и хубавата вода. И селото са го нарекли ИСУ, което значи хубава вода. Всички местности тук в района на селото, в землището, са с турски имена. Дерминьоло, Бонардерие, Куджабаир и тъй нататък, всички са с турски имена. След освобождението на България, турците се изселват, почват поголовно да се изселват от селото и се връщат наново в Турция. Тогава прииждат много хора от Селци, от Сливито, от Мъглиж, от Тенина, от Черганово и други селища на Казанлък и се заселват тук, купуват турски имоти и се заселват. Първият заселник в селото е дядо Иван Дончев. В 906 година се създава инициативен комитет за построяване на църква. Но веществени доказателства, част от която ето и пано, ще го покажем, имало някъде други рекети са се изпълняли ритуали, но църква не е имало и имало и свещеник, който организира построяването на църква. Този свещеник е от Мъглиж и се е казвал Петър Калиджиев. 906 година правят инициативен комитет за събиране средства за построяване на църква. Средствата ги събират до 912 година. Събират около 6000 лева. Като имате разрешение от Старозагорския митрополит да ходят из цялата епархия да събират пари. И са ходили и Старозагорско, Новозагорско, Казанлъчко. Има 4 тетрадки тук, на които са парафирал ръкописа си Старозагорския митрополит, с което разрешава на църквата да събира тия пари. И са ги събирали по много малко, по 40 стотинки, по 50 стотинки. Например, отиват в Вовошник, представят се на кмета там, тогава селото се казват Мишлери, и събират пари и като се отива, кметът заверява, че са събрали в селото 6,50 стотинки. Това е по такава с толкова оскъдни средства са разполагали хората. Единствен голям дарител на селото е бил учител Гюдюлев, който е дарил една заплата от 120 лева. До 912 година вече събират около 6000 лева, за което има документи, касова книга, всичко тук. И решават да се построи. Обявяват за търг. Явяват са двама предприемачи. Един се казва Тотю Христов, а другия се казва Иван някой си. Но печели търга Тотю Христов, защото той с 8% по ниска печалба иска от другия. И той печели търга. Като договор се сключва до 13 година започне през март месец и септември месец да бъде завършена. Но 12 година, септември месец се обявява Балканската война, почва мобилизация и въобще се прекратява договора, защото хората са заети с войната, Балканската война. След като приключва Балканската война 1913 година, от март месец същата година
се възобновява договора и почва строителството на църквата. Построява се корабното тяло без иконостаса. И така се предава на миряните тук населените за ползване. Иконостаса е правен чак през 1935 година. Нещо друго за църквата е. За селото мога да кажа, че още в древни времена в местността Козлук-дере е имало селище. Може би от Траки да се били, има и една надгробна могила в местността Бостралък-депе, която не е проучвана и не е разработвана. Дали е случила за пътен знак тая могила, или е гробница на някой тракийски вожд, или тракийска личност, това още не се знае, не е изследвана могилата. През селото е минавал и пътя от Стара Загора през Окуша местността и през Сънърдере, пътя за Северна България, през Халето, горе през Гарвана и се отивало на Северна България. Пътя там е било тресавище и още стоят плочите, където е бил наслан с каменни плочи в местността Сънърдере. Други забележителни местности в селото са Купена. Легендата за него е следната. Двама пастири, козари, пасели в подножието на козите си. Те били козар и козарка. Козарът е поискал ръката на козарката да му стане съпруга или годеница. А тя му казва, ако ме изнесеш, това е било долу подножието на Купена, където е река Далашница. И той изнася горе на върха и сигурно получава нещо инфаркт от преумората и пада на върха на дъщя, се хуква козарката, на около 100 метра има дъбова горичка, в която има на този висок връх, има и много кладенче. И тя хуква до кладенчето да вземе вода да го напръска. Когато отива при него да го напръска, той вече е бил починал и тя падна до него и тя почива на това. На върха на Купена има едно дръвното място, което му казват гроба и там да се погреба и тия двама, да речем, влюбени. Друга забележителна местност е Далак Бунар. Там водата е толкова студена, че който пие от нея вода, смятайте, веднага огладнява. И на времето, защо викат Далак Бунар? Защото хора са се лекували от далак и от малария. На Илинден цели стада с овце и хора болни от малария са се къпели в тези вода на Илинден на 2 август и от реакцията, която се получава, нали, от студента да излезе човека от коритото и се получава като един вид лечение за хората. И оттам се носи името Далак Бунар. Тая вода сега е докарана в селото, разбираш ли, и се ползва за питейна. Коритото, което аз го помня, беше там каменното, където са къпали, и е закарано сега на местността Равна поляна и там е пусната от същата вода, е пуснато там една чешмичка е направена. За Равната поляна на времето с освободителната война отряда на княз Мирски отива в селци и се разделя на две. Едните тръгват за Мъглиж, другите тръгват под ръководството на дядо Дончо, тръгват за Гисово, или както се казва, Горно Изоро сега. Когато стигат на Равната поляна, командира на отряда, който е бил, изпраща двама души съгледвачи
да видят дали селото има войска. И те идват точно в момента, когато Очата е пеел, нали, той е бил по времето на техния Рамазан Байрам, не било, сигурно Курбан Байрам, не знам, но по това време и той е викал и тук на върха на могилата. Като ги видял, той се оплашал много оръжията и влязал долу в мехтеба, в джемията и казал: Москов гилди. Значи турците, руснаците идат. И те са изпоплашени и са тръгнали, обаче са били въоръжени всичките. И отиват и се въоръжават, и когато те се връщат, са гледвачи, така на войска няма, но не знам какво ще стане, когато отидем в селото. Тогава командира им казва: ако се предадат, няма да има никакъв бой. Не се ли предадат, нали, те са били с коне, с въоръжени също войници и ще се води вече, деца казва, ръкопашен бой и селото. Не са се предали турците и се е водили, самото сражение се е водило в селото и са имало убити 2-3 души руснаци тук убити. Дето е къщата на Клисуров, те там са организирали полева болница. И насреща е било и гробищата, дето са били погребани тия руснаци. След време, когато гробищата са, вече селото се оформя друга гробища, костите им са изкопани и са принесени в селското гробище. Затова, че селото съществува, е населено повече от 500 години, говори турската гробища, която е повече от 20 декара. 20 декара. Там са погребвани турците през тия 500 години турско родство и заради е толкова голяма гробищата. По той се съди, че е било много... Селото е било турско изцяло. Друго забележително, каза за тая могила, която не е проучвана още, дали е пътен знак или е гробница на някой владетел, те първо ще се установи и се докаже. Но селото по време на освободителната войска, когато по Берлинския договор ние оставаме към източна Румелия, не към княжество България. И България, нашето село се освобождава напълно от турците едва при обявяването на съединението на България. Тогава вече се обединяват двете княжества с указ на цар Фердинанд.